Благодаря за въведението. Разбрахте, ще говоря за производствения стаж в висшето образование по туризъм и по-специално на примера на ФИС университет Свети Климент Охридски. Ние направихме едно изследване, което завършихме и публикувахме тази година в началото. И бяхме мотивирани от две неща. Факта, че се направиха 20 години, откакто имаме опит с провеждането на подобен стаж, който се оказа с параметри горе-долу уникални за България. И разбираш се, наши юбилей 50 години от създаването на специалността и 45 години от създаването на катедрата. В крайна сметка виждахме, че ако съберем тази информация, която имахме в насипен вид и анализираме, систематизираме, ще дадем възможност за сравняване на опит, идентифициране на ползите от подобни подходи, на предимствата, но също на предизвикателства, проблеми и грешки. Какво включва това изследване? Има малко теория. Разгледали сме какво представлява производствения стаж в висшето образование, какви са неговите ползи за работодателите, за студентите, за самите университети или за преподавателите, така както са описани в литературата. Погледнали сме малко чуждестранен опит в други страни, за да можем да се сравним с този опит. Направили сме доста обстоен преглед на ситуацията в България, т.е. да видим какво правят другите висши училища. Систематизирали сме основните отличителни белези на нашия производствен стаж. И най-трудоемката част беше да създадем една база данни въз основа на наличната документация от производствените стажове, която след това да използваме за нашия анализ, за да видим какви са работните места за стаж, които сме предлагали, променяли се през годините, кои са работодателите, какви са, каква е тяхната структура, териториална или по дейности, какво са правили стажантите по време на стажовете си и как работодателите и стажантите оценяват производствения стаж и съответно какви препоръките правят. Този слайд дава най-важните така, параметри на производствения стаж. Значи, ние сме го въвели в учебния си план през 93-та година, но понеже се прави в третата година, през 96-та година са проведени първите стажове. Уникалното е, че той е обособен като един цял самостоятелен семестър и носи доста голям брой кредити, 30 кредита. Това са, мисля, 12% от всички кредити, които се изискват за бакалавърска степен. Минимум 4 месеца е продължителността на стажа, но практиката показва, че обикновено стажантите работят повече по споразумение с работодателите си, т.е. използват цялото време от края на февруари, началото на март до следващата учебна година, т.е. до 1 октомври. Тук искам да направя един коментар. Това е вероятно най-така отличителната характеристика в България. Повечето университети предлагат стажове максимум до 2 месеца, някои са 2 седмици, 1 месец. Работодателите не са много склонни на такива сравнително кратки стажове, защото те трябва да инвестират в някакво встъпително обучение за конкретната позиция и искат в крайна сметка да имат и някаква полза и те. Важна особеност е, че сме го оформили като тип сандвич, така се нарича подобен стаж, при който имаме известен период на теоретична подготовка в университета, след това имате
работа в индустрията и след това пак се връщате в университета. Ние сме го разположили в 6-ти семестър, когато студентите вече са минали през голяма част на практика през всички дисциплини, които се занимават с операциите в бизнеса. Хотелиерство, ресторантьорство, агентска дейност и така нататък. Много съществена предварителна подготовка на студентите, въобще една доста тежка логистика за осигуряване на работни места и за това да напаснем интереса на студентите към интересите и изискванията на работодателите. Какво включва тази подготовка? Имаме специален човек, който в общи линии един месец отделя за разговори с студентите, обяснения за това какво ги очаква по време на производствения стаж, как да си избират работодатели, всякакви други технически детайли по стажа, договори, отчети. Няма да навлизам в подробности. И в началото на декември правим една голяма среща с работодатели, които са проявили интерес да приемат стажанти, на която те представят своите организации, колко стажанти искат да приемат, какви основни изисквания имат към тях и след това даваме време за директни контакти, разговори между работодателите и стажантите. Успели сме да създадем така доста стабилни, устойчиви контакти с немалко работодатели, а това чухме, че много често може да бъде сериозен проблем, дори за министерствата. Важна особеност е, че имаме много така подробна цялостна документация, която придружава всички стъпки при организацията и провеждането на производствения стаж от намирането на работното място до неговото отчитане и оценяване. Това са 7-8 документа, които сме развивали в течение на години, които са създадени така за в един момент или за една година. И последното, което направихме сравнително скоро, е да интегрираме резултатите от стажа в учебния процес чрез една специална дисциплина, която се осъществява в семестъра след стажа. Тя се казва казуси от производствения стаж и там всеки студент трябва да подготви някакъв казус въз основа на практически проблем от организацията, с която е работил, и тези казуси се дискутират съвместно от всички студенти. Това са малко числа, които не знам дали са, дали са чак толкова интересни. Но в общи линии имаме проведени над 1200 стажа. За съжаление, съхранена документация само за 700. Останалите числа се отнасят до тия 700. Това е, между другото, една от препоръките, които сме си направили, да променим отношението към съхраняването и използване на документацията. Общо сме имали над 400 работодатели, които варират между 15 и 50 годишно. И тук има една тенденция, изключителна трудност беше до 2000-та година да осигуряваме места за стажантите. А след това стана много лесно. И за нас главното обяснение е, че хората, работодателите, видяха, че има полза от подобни стажове, т.е. видяха ползите за самите тях. И в момента, понеже пък намаля броя на студентите, всъщност проблема е обратен. Имаме повече търсене на стажанти, отколкото предлагане на студенти, които да отиват на стаж. Другата интересна тенденция е, че имаме така нещо като интернационализация на стажовете. В последните години около 30% от работодателите са от
други страни. Главно Съединените щати, Турция, Македония, Великобритания и от други страни има по-малко, но има странни дестинации, като Япония и Нова Зеландия. Най-много в хотели и туристически агенции са студентите ни, но пак имаме една тенденция на разнообразяване и в друг тип предприятия, особено през последните години. Как се оценява стажа? Много високи оценки, както от работодателите, така и от студентите. Като цяло работодателите, ние имаме една анкетна карта, която ги кара да оценяват личностно професионалните качества. Там имаме много високи оценки, особено за интелектуални способности, отговорност, мотивация за труд, постигане на високи резултати. Малко по-ниски, но пак доста високи оценки за неща като лидерски потенциал. Май беше коментирано сутринта, че това е проблем с лидерството, емоционална зрялост и познаване на професионалната област. Също така, високи оценки имаме и за трудовото представяне. Студентите са изключително доволни, тук няма да коментирам числата, но ние сме правили други проучвания, когато оценяваме всички учебни дисциплини, които имаме в учебния план. Три такива проучвания имаме през годините. И в трите случая най-висока оценка получава именно производствения стаж. Важно е да подчертая, че има ползи за трите участващи страни. За студентите, за работодателите и за преподавателите и за университета като цяло. За студентите главната полза е натрупването на практически опит. Не може свързаните с професия, с туризма професии да се изучават в аудиторията. Трябва човек да бъде вкаран в реална работна среда. Това в общи линии ни казват повечето булети, но това, което е доказателство за ползата на студентите, е, че една четвърт от тях след приключване на стажа остават на работа в същата организация. За работодателите това е възможността своевременно да си намерят интелигентни, способни, мотивирани хора, да намалят разходите си за самия стажански труд, но също разходи за подбор на нов персонал, разходи за встъпително обучение на нови служители и така нататък. В някои случаи се оказва, че студентите ни имат в някои области компетенции доста по-добри от тези, които имат служителите на работодателите, и те им дават така доста интересни, отговорни задачи. Това е свързано най-вече с дигиталната компетентност и с пазарните анализи. Ние какво печелим като университети, като преподаватели? Ами когато се върнат тези студенти през четвъртата година, те са много по-лесни за работа. Можем да използваме техните знания и опит от стажа при по-нататъчното теоретично обучение. Имаме доста пряк контакт с индустрията, за да можем така да следим новостите. И разбира се, възможности за съвместни проекти, партньорства с представителите на бизнеса. Крайна сметка, ако мога да обобща, за нас ползата, че имаме по-добре подготвени студенти, които си намират по-лесно работа, по-висок престиж сред работодателите и оттам по-добра позиция на университета, която личи примерно от рейтинга на висшите училища.
С това приключвам. Благодаря ви за вниманието. Това е за главната страница на нашата книжка. Тя се открива и в интернет на няколко места. Това мисля, че на сайта на Министерството на туризма, но също сайта на геолого-географския факултет на университета. Мисля, че и на друго място може да се открие. Благодаря.